ЦСКА продължава подготовката си за мача срещу Ботев Пловдив. Двубоят от третия кръг на първата шестица в АФУ-ната ни група е в петък на стадион Българска армия. Стефан Николич ще пропусне срещата с канарчетата. Нападателят тренира на облегчен режим, след като получи ритник в ребрата от Козми Моци на дербито Лудогорец ЦСКА в събота и все още усеща болки. Полузащитникът Амансио Фортес също се подготви индивидуално заради контузия.